Бог е верен, дори когато човек се отклони от добрият път. Неговата вярност не зависи от нашите чувства. Бог остава същият завинаги. В трудните дни Бог не ни изоставя. Той стои поблизо, отколкото си мислим. Мълчанието му не е отсъствие. Божиите обещания не остаряват. Всяка дума, която той е изрекал, има сила и днес. Небето стои зад неговото слово. Когато пътят изглежда затворен, Бог подготвя нов изход. Той никога не води човека в задънена улица. Надеждата винаги има място. Вярата се изгражда в изпитанията. Там Бог оформя характера. Там Той прави човека устойчив. Бог вижда сълзите, които никой друг не вижда. Нито една болка не е скрита от Него. Той е Бог на утехата. Когато силите ни свършват, Божията сила започва да действа. Неговата мощ се проявява в слабостта ти. Това е Неговият ред. Бог не закъснява. Той идва на време. Неговото време е съвършено. Човек се учи да чака. Всяка буря има цел. Бог не допуска нищо напразно. Всичко работи за добро. Божията любов не се измерва с обстоятелства. Тя е постоянна. Тя е вечна. Когато хората си тръгват, Бог остава. Той е верен приятел. Неговата близост е сигурна. Бог укрепява онези, които му се доверяват. Той дава нова сила. Той подновява духа. В тъмнината Божията светлина свети най-силно. Тя показва пътя. Тя носи мир. Бог чува всяка искрена молитва. Всичко се записва пред Него. Когато не разбираме, пак можем да вярваме. Вярата не зависи от знанието. Тя зависи от доверие към Бог. Бог изгражда търпение в чакането. Там се ражда зрялост. Там се ражда сигурността. Няма битка, в която Бог да не е с нас. Той воюва за своите. Победата му е сигурна. Божията вярност е котва за душата. Тя държи човека стабилен. Когато паднем, Бог ни изправя. Той не ни осъжда. Той ни възстановява. Бог никога не се отказва от човека. Неговата любов побеждава всичко. Това е нашата надежда. Бог работи и когато не го виждаме. Неговите ръце не спират да ни помагат. Неговият план се движи в живота ни. Бог ни учи на доверие към Него. Само тогава имаме Неговата сила в живота си. Бог възпитава сърцето. Той подготвя бъдещето. Божията вярност е основа за ново начало. Миналото ти не го спира. Той гледа напред. Когато сме слаби, Бог ни покрива със сила. Неговата благодат е достатъчна. Тя ни държи. Бог не забравя обещанията си. Те чакат точния момент. Те ще се изпълнят. Вярата ни свързва с небето. Тя отваря врати. Тя отключва чудеса. Бог използва и болката за изцеление. Той превръща раните в свидетелство. Това е Божията мъдрост. Нищо не може да унищожи Божията вярност. Нито страхът, нито съмнението. Бог изгражда човека отвътре с Неговата сила. Промяната започва в сърцето. После се вижда в живота. Когато всичко се руши, Бог остава канара. На Бог можем да се доверим. Бог не се клати. Божието присъствие носи мир. Невременен, а дълбок, истински. Бог никога не губи контрол. Дори хаосът му се подчинява. Бог е господарят. Във всяко изпитание има урок. Бог учи внимателно. Той оформя бъдещето. Когато се молим, Бог работи, дори да не го виждаме веднага. Отговорът идва. Бог знае края от началото. Нищо не може да го изненадва. Това носи сигурност. Вярността на Бог е нашата защита. Тя пази ума. Тя пази сърцето. Бог възстановява изгубеното. Той връща радостта. Той връща мира. Няма ситуация без Божие решение. С Бог винаги има изход. Бог е пътят. Божията благодат ни изправя всеки ден. Тя ни дава нов старт. Тя ни обновява. Когато вярваме в Бог, Бог се прославя. Вярата отваря небето. Това е Неговата радост. Бог е верен вчера, днес и утре. Той не се променя. На Него можем да разчитаме. Вярата ни държи свързани с Бога. Тя ни държи живи. Тя ни държи силни. Бог знае нашето име и нашият живот. Ние не сме число за Него. Ние сме Негови. Когато светът се тресе, Божието царство стои. То е непоклатимо.
То е вечно. Бог издига смирените. Той вижда скритото в човека. Той възнаграждава верността. Нито една молитва не е без стойност. Бог чува всичко. Той отговаря с мъдрост. В Божието време идва пробивът. Търпението ражда плод. Вярата побеждава. Бог не изоставя започнатото. Той довършва делото си. Това е неговият характер. Вярата в Бог носи живот. Тя носи светлина. Тя носи сила. Бог ни води стъпка по стъпка. Бог не бърза. Той ни води сигурно към живот в радост. Приеми благословението от Бога.